Привет! Привет! Здравейте, мили приятели! Включвам се днес, пак за кратичко, с част 5 от информационните лайвчета, които ви правя. Защо да се включите в есения рестарт с мен, който стартира след един месец, на 25 септември. Следващото нещо, което ще получите, ако дойдете, ако решите да отделите 21 дена на себе си, ще бъде това, че ще получите общуване в защитена среда. Взаимодействието, взаимоотношението на хората е много важно за мен. И това да общуваш с хора, които са на твоето ниво, на твоята вибрация, които да са положителни, позитивни, е изключително важно. Затова през тези 21 дни ние ще бъдем в такава защитена среда. Ще общуваме с положителни, позитивни хора, които са настроени изключително добронамерено. Ще завържем нови контакти, ще се запознаете, с нови хора. И ще получите нещо като общност. Общност с хора, които мислят като вас. Това е много важно, защото в забързаното ежедневие ние не получаваме като че ли достатъчно разбиране. Като че ли много малко са хората, с които можем да говорим откровено и открито това, което мислим, това, което е в сърцето ни и така. Това ви предлагам за 21 дена да станете най-важният човек за себе си в една положителна, защитена среда, общувайки с любов и светлина. Ще получите много нови знания, които са концентрирани върху това как да запазите здравето си и да живеете осъзнато. Всичко, каквото правя, е насочено в тази посока. Как да бъдем по-здрави, как да остаряваме по-красиво, как по всякакъв начин да си помагаме. Защото вярвам, че нашето тяло е единствено по рода си система от клетки, които могат да бъдат научени как да се самовъзстановяват. Всъщност те се самовъзстановяват, стига да им дадем възможност за това. Затова в тази моя авторска програма 21-дневна клетъчен и духовен рестарт ви предлагам именно това. Не на последно място. Пак забравих да се представя. Накратичко, казвам се Силвия Стоянова, създател съм на холистичен уелнес кабинет, където правя профилактика на душата и на тялото, защото съм нутриционист. Използвам биорезонансна диагностика. NLP коуч съм, треньор здравословен начин на живот, трансформационен констелатор. Използвам енергийна матрица, дистанционно виждане, изцеление на времевата линия. Автор съм на тази уникална 21-дневна програма, която ви предлагам и която ще стартира на 25 септември. И написах планер-дневник, книга към тази програма. Сега мога да ви я покажа. Останаха още малко. Всъщност имам още 2 книжки, които са от първия тираж. Това представлява планер-дневникът. Виждате колко е красив. Ето. С доста текст. Това получавате. Това всъщност допълнително, ако искате да си го вземете. То е като ръководство към тази програма. И другото, което съм грандмастър Вихрьом, енергиен лечител. За енергията на Вихрьом ви разказвах. Така че гледайте лайвчетата по-рано. Това е което исках да ви кажа и да ви предложа днес. Програмата стартира на 25 септември, 3 седмици. Цената е изключително символична. С 50% намаление може да се включите до 16 септември. Все още могат да се направят плащания и в 2 месеца. Така че
прегледайте лайфчетата. Предстои да ви направя един обобщаващ пълен лайф, но аз ще го обявя, за да могат повече хора да бъдат наживо с мен и да ми задават въпроси, които изникнат, нали, в процеса на това, което ви разказвам. Ако искате, може да ми задавате и допълнително въпроси, което ви интересува. Записвайте се на лично съобщение. Местата са ограничени, защото работя с малки групи. Ползите са невероятни. Така, това е, мили хора. Имайте един прекрасен петъчен ден. Пред уикенд сме. Почивки. Още малко има до края на лятото, така че се наслаждавайте на всеки един миг. Обичам ви, до скоро!